que имам една колежка, Петрова, която ще стане и сама ще разкаже какво е приготвила. Две традиционни ястия, силно казано, от троянския регион, които се приготвят по принцип през зимата. А и както знаем, балканджийския край не е твърде богат. Първото е зимна селска манджа, която се прави с чушки и зелени домашчета от руши. Да, с рис. Предварително се нарязва и кумит лукма, който се запържва в олио, по-добре мас или сланинка, която да се пусне мъска. Ако се прави с сланина, след като се извадят резничетата, в мъста се пуска лука, нарязана ситно, който след малко след това се запържва с червен пипер, след което се добавя ориз и се разбърква, за да се получи еднородна смес. След като го изри, като се запържи ориза, се сипва чорбата от лошията. Извинявай, че ще те прекъсна. Спомням се тази манджа от моята баба. Ястието има лек кисел вкус и е много така разяждащо. Наш край точно за това. Наш край му викат паприкаш. Не е паприкаш изобщо. В целия троянски регион му викат профирно. Или писеничко. Защо? След Коледа отваря апетита. Или след това се добавят зелените домашчета и чушките от рушийката и се вари толкова, като се сгъсти.